Здравейте, приятели! Аз съм канал Анал Паранормал и за последно днеска ще разгледаме едно от най-обитаваните мазета в държава България. Вътре са живели 45 деца. Нека видим дали ще успеем да се свършим с духа поне едно от тях. Това устройство засича високи честоти, което ще разреди квантовия анал и ще насили духа да излезне. Ще бъде оставено тук. Ние трябва да се скрием някъде. Автомонтьор с златни ръце, ще ремонтирам всичко аз по теб. Автомонтьор. Драги приятели, това беше полтергайст, който въртеше масни кючеци. Толкова агресивен полтергайст до сега не съм виждал. Време е да се опитаме да комуникираме с него. Току-що го питах дали има ерекция. Яша, бейби, Това е най-чистия звук, който някога сме взимали от дух. Духът се оказа хомосексуален, което е доста голям проблем за нас, така че по-добре да си тръгваме.